Ден първи в Бали. Започвам отзад напред, защото сутринта видеото за начало не ми се получи. Сега се прибрахме от екскурзията, но гледайте видеото, за да видите как си изкарахме през целия ден. Беше много хубаво. Тук на открито работни места. Ако си един работещ човек, заповядай да работиш на Бали. Тоест, такъв като мен, защото аз малко изнервих Ивито, понеже трябваше да довърша малко работи по писане, но вече оставих телефона и всичко съм прехвърлил във Варна. Хайде сега да ходим на разходка. Така, ето е нашата моторетка. Ивито ще е зад мен. Аз си слагам шапката тук. Така, каската, кой знае колко хора се е слагали, ама какъв ми е избора. Чакай да видим дали ще ми стане. Добре. И айде да видим къде ще ходим. Ето ни вече на брега на океана. 00 Beach. Отидохме, заредихме моторетката, изминахме 7-8 км и ето ни вече тук. Там от горната страна има много моторетки. Сега докато слезем тук един ето е такъв баир. Даже на едно място Ивито се оплаши и каза: слизам, ти слез сам. Заболяха ме ръцете да натискам спирачките, а нагоре ще е оле-мале. Но да ви покажа сега. Вижте, Ивито вече е в океана. Ето е Ивито. Ето вече по-наблизичко. Много е топла водата направо. Все едно сте пуснали топлата вода в банята. Една панорамна обиколка, да видите цялото място. Див плаж, общо взето. Тук отгоре има бар. Малко по-късно ще си вземем някакъв коктейл. И ето пълно завъртане. Сега остава и аз да направя така като Ивито и да се цопна в океана. Много е плитко, има много скали, трудно ще се отиде по-навътре, но тук на брега ще се намокрим с океанската вода. Тръгнахме си от плажа и дадахме посока Паданга Бич. Обаче ни закара на някакъв резорт, въпреки това отгоре гледката беше много красива. Сега сме ето на това място, на което си мислим, че е Паданга Бич. Купихме си билет 30 000 техни пари и слизаме по едни стълби надолу към плажа. Сега ще ви покажа откъде минаваме, защото тук пътят е много интересен между скалите. Слизаме по стълбите надолу, минаваме покрай ето този храм и от тук, ето вижте, много интересно направо, като цепнатина в скалите е това място. Отвън е голяма жега, обаче сега като минавам тук между скалите и усещам хладината. Очаквам сега долу да изляза на плажа. И ето, веднага след този процеп между скалите и излизаме долу на плажа на една много приятна лагуна изглежда. Ето го мястото, да видите как изглежда. Ивито седна в другия край на плажа. Аз правя една кратка обиколка да видя мястото и след малко ще вляза във водата. Както казах преди малко, толкова е топла, че все едно си напълнила една вана с топла вода. Отивам към тази скала, където има стълбички. Завъртам се, ето вижте цялото място. Сега ще се кача по стълбичките да видя каква гледка има отгоре. Ето ме. Сега малко сложничко. Оп. Другото, което искам да ви покажа е, вижте откъде минават хората. И понеже съм бос и всичко е скали, и да ще се призная, както и ме боли едното коляно, малко сложничко беше минаването до тук. За да стигна до стълбичките, трябваше да мина на идване по тези камъни и сега наобратно отново по тях, но аз първия път минах през водата и ми беше по-сложно. А сега на връщане се минах от камъните, където няма вода и беше доста по-бързо и приятно минаването, защото във водата камъните бяха доста острички. Връщам се към там, където е Ивито и скачвам в водата. Какво се отворих?
цак, цак, цак с мачетето и... Вече не сме на плажа, сега сме в едно заведение, близо до плажа. Много хубав хляб изпекаха, харесах си го, поръчах си едни яйца с една зелена паста, нямам представа какво е, обаче е много вкусно. И сега си хапваме. Ето какво ще хапва Ивито. Пари. Моята чиния е наполовина празна и много ни е вкусно. След плажа се прибрахме в хотела, пихме по един коктейл, цъмбурнахме се в басейна и си казахме какво да правим сега. Най-добре е да намерим един истински балийски масаж. Намерихме масаж, ето там отсреща е студиото, запазихме си час и след 10 минути отиваме да си направим масаж, да релаксираме, да си починем, след което ще вечеряме в хотела. Сега да ви покажа традиционно магазинче, навсякъде е пълно с такива магазинчета, където можеш да спреш и да си купиш нещо. Вижте как изглежда едно магазинче, мини супермаркет в Бали. Ето как изглежда магазина. Отвън са тези хора, ето, които обслужват. Плодове, тези банани са много хубави, по-манички. Може да видите такива магазинчета на много места. Ето, всякакви вафли има, тези неща ги има и при нас. Няма нещо специфично, но плодовете, разбира се, са интересни в това нещо. Ето тук им стои олиото. Ако сте гледали другото клипче от първият ни ден, ще видите как ни сервираха и супа в найлонов плик. Така, ето го супермаркета, тук отвън зеленчуци. И това беше мини супермаркет някъде по пътя в Бали. Ето къде ще си направим масаж. Ето го студиото. От едната страна ще е Ивето, от другата страна ще съм аз. Масажът беше много хубав, прибрахме се, паркирахме моторетката, сега отиваме да се оправим, предстои ни вечеря и след това да се наспим, защото ни чакат още приключения. Аз съм Живко, гледайте и всички останали видеоклипове, които споделям. Усмивки и до скоро!